Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн, където ни очаква два паркура, един с мотор и втори с ванче. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още подобни, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И да не забравите, че днес съм нажила Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay и най-вероятно ще започна в 20:00. Така че линк към нея може да скрите долу в описанието. Не изпускайте днешния стрим, а сега ви пожелавам приятно клиране. Добре. Успех! Успех на всичко, да. Не! Мерси, не е подобно. Чай, че не съм играл GTA мест. Без да читвате пеша! Дори не знам защо е на GTA мод. Е, се слиза. О, мога гърмим. Мале. Мам му плега. Ако си първи, бих те гръмнал по принцип. Охо, на мен. Това ще е грубо. Добре, аз се надявам вече да продадох всички. Ох, всичките мета. Ако си ме гръмнал, ако съм първи, няма спрямо да го троим. През сега стрим, така че не ти е оферта, за да седя. I don't care. Добре, ясно. Ай, Равен, пера, ти сидиш като бабичка. Уау! Да, хлъзга се. А, е това гръмна! Това е гръмна! Аз пах! Това е гръмна! Ох, стига бе! Тенка, верно, болен ли си? Да, това ми падна! Дотяхте ли го това? Да, видех. Ай, то падна. Ай, то падна вече. Хвате, защо пада, бе? Ама, какво микрофона пак ли ми е заглъхнал? Малко. Не, ти се чуваш някой се едно глъхнеш. Аз ще го измия в банята. Брат, той не иска да чу. Добре, Денка, идеално. Да си миеш микрофона в банята. Ми дава. А пък други неща. Не странно, бата, не знам защо не съм играл GTA. Не съм носил един гардероб. И то като цикнеш да караш енторното, продаваш мета. Така. Леле! Та трава е тънка като ангел трабата. Стига, бе! Та траба, бе! Е, бро! Бро! И ще се запалим, а? Бавно! Няма бавно. Има! Няма стига. Нали ангел, поне да е? Да. Ако караш ти, за тебе е бавно, да. Аз съм бавен. Да, така. Не съм падал до сега. Аз паднах заради Фродо Бегинс. А, то му бързо. Аз паднах заради себе си. Бързати. Васили, бързата, признай си. Не, на последното бата е майната му! Да, не мога. Айде! Ама защо ви връзваме? Какво? Някой прелетя някъде! Фро! Хора ми бъгне и излетях! Да, видях! Не, се случи! What? What? Я си скача, ни подскача бая то мотор. И аз излетях. Защо набих спирачки? Мале, Фарикс, добре, жив съм. Мале, бях забрал колко са бъгави моторите. Нали? Гледай как подскача! Е, сега да видиш малите колко са много! Ангел е. Това трябва да го мина от първия път, иначе ще се откача. Ами... А, моля? Ето за това говорех. Чайте са. Спокойно. Бавно. Това ли ти е трудно, бе? Капани ли залагаш? Емпера, не! Аз предлагам да вадим степера. Бате, не тройки, моля ви се. Ама тук има някакъв мотор. Бате, ще ви гръм, не ми дам да не трябва. Не. Да, благодаря. Не! А, аз съм лъстите! Бате, какви са тия каруци, бе? В Холивуд сме! Каруци слагат! Холивуд ли сме? Да.
Не, мотора ми се закъщи! Тук има глич над мотори, не може да мина през... Не, колеги, дръж ма. Чао! Това беше много мазно. Не, съм те малко! Зехо! Нямаш откъде да мина иначе! Надявам се, взел, ще стъкнете обаче. Много се надявам. Що, Ангеле, ти не го ли мина? Не, аз го минах. Ба, аз надявам, вие сте... Това е лесно. След малко аз слизам пеша. Аха. Ей го, Дени ослабя. Тук има мотор, който е гличнат. А просто го взриви! Ето пред теб, Кюров ли си? Не, няма мотор тук. Да, ти го виждаш, гръмни го казах. Зато емпера пада от нищо. Ангеле, настигнахте! Да, гапа не дойдеш при мен. Чакай си ми. Той е при мене. Той гръмна, бате. Той ще е при мене, бе. Оп! Ясно. Чай, че си седнах на задника. А, е, добре, ти на какво сядаш, в принцип? Да, на задника. Чакай сега. Давай. Пак си седнах на гърба това. Падна ли, Ангеле? Ес, Ангеле! Да, падна. Ес! Това сега ще ме бие, бата, защото ти ги умея, аз не ги умея. А, Антон, защо го взриви? Защо го взриви, този само взриви. Така? Браво. Преди чекпоинта съм хора? Браво, брат, този само взриви, бати. Айде, чекпоинта от първия път! Защо, бе? Браво, бе, защо пада, бе? Добре, добре, защо да си го прави винаги? Аз не мога. Няма проблем, аз ще го замине някой ден. Защо на всяка каруца вече има мотор? Да, моля. А, още един дойде, мамка му. Аз ще падна. Аз падам. Добре, добре, че играта е гличава. Стой! Как падна там, бе? Не ме изчака. Ти играм, да. Нали? Удари тежко лайк бутонеца и споделянето, ей! Ей, не се качих! Мотора не тръгна. Шибвам се. Кой дойде? Аз. Тръгвай си! Не, пак не се качих! Так, какво да направя? Аха. Моля! То това тук е, бах ти. Така, добре, горе съм, тука сега имаме перки. От първия път, аха, чакай малко бе. Къде е тази перка? Добре, изи. О, това е Васил, тук се забравя. Мотора ми изостави. Последен чекпоинт преди финиша съм точно. Но. Аааа! Йес, падна! Не, ще гръмнем. Гръмни, бе, гръмни, бе. А така, Ангеле. Ти ла наре гръмни го, бе. Ааа, перката! Ей, как бе? Yes! Сега ще паднеш. Не? Yes! Паднах! Yes! Shit! Ева, вратарете пито перки. Направи го! Чекпоинт! Айде, финиш! Фоганя! И не го уби. Само да кажа, финиша е с глайд. Какво е? О, с глайд ти идеално. Ангел Бобзич. Ама ти не може глайд да... Да, права, ама прав си. Това ще е трудно! Шит! Това ще финишира! Дали не го фърстрейдах? Не! Пропуснах! Лад! На курса! Не мога! Положавам! На курса бе, брат! Айде! Финиш лайн! Пукни, Ангеле! Пукни! Защо на косъм бе, брат? И аз бях на косъм. Успех! Успех на всички. На тебе ще трябва. Нали? Ма няма да гледате. Защо му казахме, бе? Добре, брат, аз дори не мога да пинна съобщение, брат. Какво е това? Десет 78, колеги, имам нужда от подкрепление. Преследваме Лилав Ван. Като кажеш десно сега съм имаме нужда от подкрепление, направо ще свърват от радиото. Що?
Защото днес съм сигурно означава това. Искаш потребление. Е, сменили са кодовете ли? Не, не са ги сменили. Просто ти казвам, че това означава, няма смисъл да го повтаря жопа. Много се разбира. Аз обичам да го повтарям. Ами, значи ще почувствам се. Ия, бой! Пит маневрата успешна! Това направо си беше бати влизането. Спокойно, не бой се. Влез ми ти ако искаш. И тук има завой. Обен тайра. Гледай, гледай как се трогува. Не може да ме предсакаш, ей! Не! Ахахахо! Не! Е, сега ако искаш. Е, сега перката, е сега. А! Мале за малко! Тебе ли те удари? Не! Не. Аз не мога да стигна до там. Ще ви кажа, че това май съм го... Не, не съм го играл, окей. Денка, яка засилка трябва. Играли сме го това между другото, но... Вие сте играли всичко! Аз мислих, че го играл, че съм го играл, но не съм. Мале, какво има насам обаче, красота! Това сме го играли, Емперор, вика. Да, това сме го играли. И аз не съм го играл. Аз не съм го играл. Уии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 ii Добре си! Добре си! What? Моята кола беше менте! Имах заложена бомба! Това е атентат! Еми така, като ми правиш питмана, Юри. Ха, да му се не види! Някой да го клипне! Втори опит! Надявам се отзад да няма бомба! А, добре. Всичко е точно. Благодаря за 20-те звездички, ловче, и за теб. Е, тука платформата е голяма. Шорти се и стресе. Ехе, те тука много са го улеснили, човек. Избутах ли тебе, Денка? Не, не може да се чита. Не, не ме избутава. На последното човек падна. О, я виж кой е първи. Протори падна. Не, аз падна. Шорти, това играх си цакам, между другото. О, Василий, ти ли си първи, бе? Мале, точно си бъв пробъртът. Не съм бил. Ага, бавно. Бавно на това. Бавно да не го предсакаме като Фрото. И го направих. Не падай, не падай! И Ангел ще падне ли? Ангеле! Падни, падни, падни. Гледай как ще паднеш. Падна, да фак. Ти цаха, не съм бил. Защото си го спомням. Не, не, беше, беше. Айде, направи го. Мисля го бъд спомени. Добре, това тук го избързах. Избързах, избързах. Здравейте, следури. Някой трябва да ме боцне. Бегай! Не! Не! Ще му удариш! А, жив и здрав. Минавай сега, давам ти мястото. Ама ако паднеш, не ти го давам. Ще трябва да ме избуташ, няма мърдна. А така, Денка, бъди добър човек. Денка, днеска може да се бутате момчетата. Ааа, не си. Фро, виждаш какъв съм готин са. А така, браво. Жив и здрав. Така, окей, видахме го. Василе, спри! Ти още не се видява, човек. Опа. Ай, те тука са сложили много спомагателни човек. Лесно са го направили. Човека се е постарал доста да го улесни. Как се забих, бе? Още 20 чекпоинта, мале, това е дълго, бе. И ние сме минали 20 за 5 минути. Но то в началото беше като рейс, бе. То тук е по-бавно сега. Абе, аз имам един въпрос. Да, Ангеле? На цялото да направя... Цял плейлист, нали, който играем, или на по-отделни клипове. Е, бати ме игнорира. А, не те чух, какво? Да правя един клип на целия плейлист, който играем, или да правя някакво клипчета, смисъл... на всеки джоб, който правим. Както си прецениш? Спирай на полза, просто. Къде да знам? Спирай на полза. Абе, бата, не може на най-лесто да падна 90 пъти! Аз съм четвърти, бата, не мога. А, така, прекусяваме пъчичката. Аз тука паднах три пъти. Еси, тоя паднах. Защото исках,
Иска да те мина. Карма. Това не го знаех, че е така. Добър вечер, добре дошъл, мерси за 10-те звездички. Това готово. Аз не може, брат, и... не може. Мале, щях да падна на края. Добре, отново сме на суша. Някой да ме пусне. Чакай. Сега трябва мръс на газ. Ня, ще те бутна, но. Не. Нападай. Не, бе, не е дълго, бе. Ние свършихме май паркур нещо. Мхм. Фро. И ти приключи, нали знаеш? Кое се приключи, бе? С първото място. Не, какво се прави? Случва се. А, има още паркур. Случва се и на най-добрите. Добре, шефе. А, това тук сега ще бъде сигурно гадно. Не. Абе, колкото да те настигна. Не. Не беше гадно. О, това прозвуча на щупено. Да. Аз ще чупих вече масата от тия паркури. Идеално, само така. И не е само тоя паркур. Добър вечер. Опала. Да, да. Е, това тук е изи вече. Апартамент е да. Да стигнеш, да стигнеш, да стигнеш веднъж. Няма къде да стъкна, аз съм преди финиша почти. Добър вечер. Приятелю, мам. Опа. Мале, дюнера, брата, на 2 часа. Мамка. На 2 часа. Точно. На час и половина. О, прескочи го. Тък му си викам, че се ударих. Аз ще го ставя до после. И що не добавиха тук нещо трудно, братче, да поминем? Е, много искаш 2 чекпоинта до финиша! Първа победа за този месец! Пристига! Ядол съм се така. Финиша е с джъмп обаче. Финиша е с джъмп, окей. С 2 с джъмпа. Добре. Так, какво да правя тази ваза? Не, ваза ми. Ваза вика. Ваза? Така! Скачаме! Моля ти се, оцели го. Добре! Добре, малко на кривичко, ама го оцелих. Добре, идеално. Фро! До свидания, приятелю! Оле, тук трябва с пълна газ, чай да не се забия! Държа петичката, финиш, ай, битчес! Айде! Ами, две първи места, аз съм доволен, надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!